Когато говорим за 1944 година, трябва да кажем, че това е най-тежката година за българската авиация. В тази тежка година загиват най-много български военни пилоти, 69 пилоти. И забележете, от тях 32-ма загиват в пряко съприкосновение с противник. А останалите 37 са в хода на аварии, катастрофи в рамките на приучването или в рамките на облитане на авиационна техника. Тоест, загубите, които дава българската военна авиация в усилията да освои авиационната техника, да повиши бойния потенциал за сметка на способностите на пилотите, са по-големи, отколкото ни е нанесъл самия враг. Американците ни почват още с преминаването на новогодишните празници. На 2 януари са засечени първите разузнавателни полети на американската авиация и на 4 януари следва най-масираната до този момент въздушна бомбардировка. В нея участват като нов елемент от тактиката на 15-та въздушна армия, плюс либерейтерите, които са над 200, над 100 Б-17, летяща крепост. Всъщност, ние наричаме с обобщено название тези четиримоторни ударни самолети летящи крепости. Между тях не е имало голяма разлика в бойните потенциали. И едните и другите са били с мощно бомбово въоръжение, между 2 и 6 тона, в зависимост от отдалечението на обектите. И либерейтерите и Б-17 са били с много мощно отбранително въоръжение, по същия начин, между 10 и 12 установки. Но в историографията Б-17 остава като по-мощния, по-универсалния боен самолет. Тоест, с въвеждането му в действие на територията на България, неимоверно се увеличава бойния потенциал на формированията, които летят. Аз често споменавам за 15-та въздушна армия. 15-та въздушна армия е едно от най-мощните оперативни обединения в рамките на американските военно-въздушни сили. Към 1 януари 1944 година 15-та въздушна армия брои близо 2000 бойни летателни апарати, от които 970 изтребителя и останалите са ударни самолети. Имало само едно крило разузнавателни самолети. Основната част това са били бомбардировачите Б-17 и Б-24 Liberator. Към началото на 1944 година в това обединение тече едно масово превъоръжаване. Започват да сменяват изтребителите Lightning с качествено нова авиационна техника. Това са П-47 Thunderbolt и П-51 Mustang. Т.е. с порядък качествено увеличават изтребителното прикритие. Към 1 януари 1944 година в 6-ти изтребителен авиационен полк има 73 изправни изтребители. Боеготови, боеспособни, са също толкова подготвени екипажи. Виждате каква е разликата в мащабите. Така че 4 януари го посрещаме с тези сили и средства. Тогава ни спасява метеорологичната обстановка. Спасява, се казва, относително, защото падналата мъгла над София реално покрива основната стратегическа цел. Бомбардировачите са натоварени, те си носят своя смъртоносен товар, както и сега, така и преди прикацането на тези самолети, говоря за ударни самолети, има ограничение в теглото за кацане. При всички положения този товар трябва да бъде стоварен някъде. И те започват да сеят Софийско поле по навигационен способ, което значи площадно, където им падне, хвърлят авиационните си боеприпаси. Една голяма група се отделя
и напада Дупница. Една изключително важна стратегическа цел е Дупница. Нали? И започват да се гаврят с града. Първо го бомбардират, след това снижават и го обстрелват с бордовите си уреди. Убити са над 50 невинни жители, които са станали жертва, може би, на едно криво разбрано забавление. Ако на 4 януари ситуацията до известна степен е спасена, т.е. София не страда от авиационния удар, трябва да кажем, че на 10 януари вече нещата изглеждат много по-сериозно, защото градът е открит и всъщност тогава е една от най-тежките бомбардировки. Тогава над София има различни данни, които са за числеността, но между 480 и 560 американски бойни самолети, от които голяма част изтребители. Изтребителите са били между 120 и 220, в зависимост от състава на групите за осигуряване и прикритие. За първи път участват изтребители Thunderbolt в това нападение. Се насочват към София. Нашите изтребители излитат и водят един от най-успешните въздушни боеве, но аз не случайно споменах съотношението на силите. То е огромно в полза на американците. Просто тази армада не може да бъде спряна. И отново града понася големи жертви и разрушения. Новото в оперативно отношение на 10 януари е факта, че след масирания въздушен удар на американските сили, на 15-та въздушна армия основно, следва нощно нападение на британците, в което участват 44 бомбардировача, и докато народа се е суетял в тъмната част на денонощието и се опитвал да почисти града, те доунищожават голяма част от обектите, които е трябвало да бъдат поразени в рамките на София. Силно е казано, защото и техният начин на бомбардиране е бил площаден. Тоест, избира се част от София, където основно са административните сгради, и се хвърлят боеприпасите. И каквото загине там, това е. За съжаление, ние нямаме подготвени нощни изтребители. Немските изтребители, които са били базирани в Ниш и на територията на Божурище, не успяват да окажат съществено противодействие и града отново понася своите поражения и жертви. Следва един много продължителен период, когато говорим за тези бомбардировки, в които основно действа точно британската авиация. И тази авиация действа в тъмната част на денонощието. Това е глътка въздух за изтребителната авиация, но не и за системата за противовъздушна отбрана. Основно действат радиолокационните разчети, постовете за наблюдение и, разбира се, зенитната артилерия, която препятства нанасянето на тия въздушни удари. Най-големия въздушен бой с най-масирано участие на българската изтребителна авиация, разбира се, с много по-голямо масирано участие на американската авиация, на 30 март 1944 година. Тогава количествата на
американските самолети, които влитат в територията на България и нанасят последователни поражения на обекти по протежение на маршрута, е над 600. Подавени са предполагаеми обекти на възможна съпротива от страна на изтребители, на зенитна артилерия и, разбира се, пак основната цел е била град София. За отразяване на това нападение излитат 73 български изтребители отначало. И се води един от най-ожесточените въздушни боеве, в които падат немалко американски самолети. По наши данни, над 10 самолета са свалени в рамките на това противоборство. По данни на BBC, 31 самолета не се завръщат в базите си. Американците потвърждават падането на 6 самолета. Но отново София попада под бомбите. Просто разликата в военните потенциали е такава, че не е в рамките на възможното тези 73 български пилоти заедно с зенитната артилерия да отразят такова масирано въздушно нападение. Този бой е характерен и с факта, че допълнително към тези сили се включва и едно формирование от изтребителната школа и това всъщност е единствения въздушен бой на изтребители Авиа Б-135, които са на въоръжение в изтребителния Орляк. Макар да имат само две картечници на разположение на борда на самолета, две 7,92 мм картечници, все пак българските пилоти се умяват да свалят един от либерейтерите от бойния ред на формация, която подхожда от север, т.е. преминава над Враца и захожда към София. Но и те не са в състояние да предотвратят удара на такава огромна формация. Нямат достатъчния боен потенциал за това изпълнение. Реалната представа на нашите пилоти за въздушните боеве, които са се водили на източния фронт и на територията на Германия, защото вече почват масираните бомбардировки на Германия, са били свързани с разкази, с тренировки, но тренировките са извършвани срещу цели, които са били съизмерими по размери. Атаката на един Б-24, тя е до голяма степен свързана с психологията, преодоляването на стреса. Голяма част от немските летци не могат да преодолеят този стрес. Вида на такъв голям самолет, толкова накичен с въоръжение, който не само може да бъде защитаван от изтребители, но и може и сам да се защитава. Освен това, това са били изключително здрави цели, т.е. якостните способности на конструкцията са били такива, че могат да понасят много поражения. Стреляш, а той лети и не пада. И това е психологически момент. Когато го гледаш на картинки, това нещо е едно, но когато се изправиш срещу него, е нещо съвсем различно. Една от тактиките за водене на подобни въздушни боеве е била челната атака. Немците са използвали челна атака. Когато излитат първите девуатини от 2-6 изтребителен Орляк и се насочват за атака срещу либерейтерите, те също тръгват, той като кавалерийска атака. Гледаш целта пред тебе, влиза в колиматора това нещо и почваш да стреляш по него. Даде, ама това са били небронирани изтребители. И когато те перне един 12,7 мм и то там, където не трябва, примерно след двигателя на резервуара, всичко това гръмва. Следващия начин е да се атакува отзад. Аз съм попадал в спътната струя на тежък самолет, когато съм изпълнява едни такива тренировъчни атаки. Изключително трудно е. След самолета, 5 градуса надолу, се влачи една спътна следа. Това е турбуленция. Попадайки в тази спътна среда, просто самолета се захлупва и отиваш страни. Изпадаш в неуправляемо движение.
Това е също голям казус. Тоест, за да се приближиш, ти трябва определена траектория. Ако е отгоре, там са много точки. Ако е отдолу, можеш, но попадайки в тази спътна следа, тя се влачи горе-долу 501 км зад самолета. Цялата атака се срива. И пак казвам, това са хора, които са били тренирани да летят на фронтови изтребители, да прехващат и унищожават фронтови цели. Тоест изтребители от техния калибър и двумоторни и едномоторни бомбардировачи. Психологията е била много трудна за преодоляване. И тази бариера до голяма степен, особено за младите летци, тези, които не са имали шанса да летят в Германия, е била изключително трудна. Когато говорим за 44-та година, неминуемо трябва да споменем за най-черния ден в историята на българската военна авиация. 17 април 1944 година. Това е черния Великден. Ако до това време споредично в бойните редове на американските ескортиращи изтребители са прилитали Thunderbolt-и, т.е. еднотели самолети, но все пак значително отличаващи се по силует от това, с което сме разполагали ние, то тогава за първи път американците въвеждат в бойни действия един качествено нов самолет, за който споменах. Това е P-51 Мустанг. Това са самолети с изключителен боен потенциал, с много добра маневреност, особено на височините, на които се водят въздушните боеве. Нашата система за командване и управление не сработва отново на време и нашите сили са принудени, изтребителите, да започват въздушните боеве поетапно, т.е. силите на българската изтребителна авиация се въвеждат в бойни действия последователно. И когато към тях подхождат мустангите, те ги възприемат като усиление, а не като противникови изтребители. В рамките на няколко минути са поразени 12 български самолета, което е изключителен удар по бойните способности на българската изтребителна авиация. Това не пречи да свалиме 3 американски самолета и между другото първия Мустанг, който пада на българска територия, поразен от български авиатор, е точно в този въздушен бой. Но след резултатите от черния Великден, потенциала, особено на 2-6 изтребителен Орляк, който е започнал да се превъоръжава междувременно с Месершмити, да заменят девятините с Месершмити, пада значително. Това е един ключов момент по отношение на философията на американската въздушно-настъпателна операция срещу България. И там има анализатори, както и при нас е имало, които следят за резултатите от бойните действия. Целта на тази операция е била да се срине морала на населението, волята на държавата да се съпротивлява. Те са разбрали, че нито едното са постигнали, нито другото. Напротив, много ясно са усетили, че се създават антиамерикански настроения, което е започнало да ги плаши. Между другото, по това време вече е бил създаден и действа край Шумен е лагер за американски военнопленници. Това са леците, които се спасяват. И той постепенно се е попълвал. Тези сведения са достигали и са били един от поводите американските бомбардировки да бъдат прекратени. Въздушните боеве не спират, но те не носят такъв масов характер, защото
Всъщност голямата част от бойните потенциали на американските ударни групи е бил насочен на север от нас. Но в периода май, юни, юли продължават да падат американски свалени американски самолети на територията на България. Тази съпротива от страна на българската изтребителна авиация е предизвикала едно стратегическо решение от страна на командването на 15-та въздушна армия, а то е било свързано с нанасенето на последователно на два удара срещу основната база на нашата изтребителна авиация, това е летище Карлово. Това е базата Майка, намираща се в центъра на България, която е осигурявала подготовката на напреднали пилоти, изтребители, която е осигурявала поддържането на изтребителните формирования, независимо къде се намират от територията на България. Дали са били край София или са на север в Долна Митрополия, това не е имало особено значение. Първи удар не е бил толкова силен. Ударите са предприяти юни месец, но този, който е бил на 28 юни 1944 година, е бил унищожителен. По това време на летище Карлово са се намирали голяма част от орляците въоръжени с девуатини. Това основно са били първи, шести и създаващия се четвърти, шести изтребителен орляк. Не само голяма част от девуатините, но голяма част от учебни самолети, учебно-бойни самолети, близо 70 самолета са унищожени по време на този удар. Това също до голяма степен е сринало потенциала на въздушната ни ескадра. Пак независимо от тези удари, въздушните боеве продължават и на практика до 26 август, когато се води последния въздушен бой и пада последния самолет, нашите изтребители водят активни бойни действия. Какъв е резултат от тези бойни действия? За да може да се оцени ефикасността на нашите пилоти. В рамките на отбранителната противовъздушна операция на практика са ангажирани 103 месершмита и 62 девуатина. Това са самолетите, които се използват в рамките на бойните действия. От тези самолети в пряко съприкосновение с противника са свалени 23 самолета. Загиват 16 български пилоти по време на тази операция. Претенцията, т.е. това, което е документирано в бойните дневници, е за свалени 56 американски самолета. Още 83 американски бомбардировачи и изтребители получават повреди в хода на бойните действия. Т.е. обстреляни са, регистрирани са попадения вътре в самолета и се предполага, че голяма част от тях падат по пътя към основните им бази. Като достоверно паднали на територията на България следствие на действия на българска изтребителна авиация, на зенитна артилерия, са 46 самолета. Тоест разликата между това, което имаме като претенция ние и това, което достоверно може да се определи като паднали бойни самолети, не е много голяма. Българската изтребителна авиация, трябва да кажем, че изпълнява с чест своята мисия. Но разликата във военните потенциали е огромна. Просто самата система не е създадена и не може да отрази такава въздушно-настъпателна операция, каквато организира 15-та въздушна армия. Голямо е усилието на американците. И не само като число, и като команден състав. Трябва да подчертаем, че в хода на тази операция за нейното провеждане и постигането на резултатите на тази операция е привлечен най-кадърният американски генерал, генерал Дулитъл. Това на практика довежда до регистрацията на големи разрушения на територията на столицата. Освен на индустриалната част, която чето унищожаване има обяснение, на практика и самия град до голяма степен е разрушен. Като загуби на гражданско население, абсолютно невинно гражданско население, са убити 1823 човека. Когато споменавам тая цифра, аз трябва да веднага да кажа, че това
може би има още 4 числа, които трябва да бъдат споменати, които в крайна сметка могат да доведат и до реални загуби в население над 2500 човека. Но за сега това е числото, което е се споменава като най-достоверно. Над 2300 са ранените, голяма част от тях остават усъкътени за цял живот. Голям процент от София е срината на практика. А чисто материалните загуби на страната вследствие на американските бомбардировки се оценяват на над 24 милиарда лева, което е едно огромно число за държава като България.